Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на Scribble. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази игра, пръснете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да мислите всеки ден. А сега, приятно гледане! Рунд първи, кой рисува? Турбо! Какво е това? Как се наричаше той? А какво е това, първо ми кажи? Това е на дявола, оно и нещо. Удри! Как беше това, бе? Айде, няма да се сетиш! Да, аз го знам какво е. Ад, ти лути! Аз си викам това някакво... Имаше име, оръжието, специално. Как? Сега... Се малко сетиш, може да ми бейтна. Това е стол. Така, правиме един телевизор. Тук дават нещо с червена точка. А това след 12 часа ли го дават или? Да. Това е момче. То седи. Това на беседката ли се? Да. Не, точно му е ръката. Васе, не дей. Спри. Спри до тук. Не ми казвай, че го има наистина. Долу има кърпички. Какво прави този човек? Съжалявам, това беше първото нещо, за което се сетих. Не може да е това, което си мислим. Нещо... Не, той е бейтнал, ти не знам какво си. Той яде нещо. Човек, буквално съм направил това, което прави. Моля ви, напишете го. Дай някакъв по-голям жокер, смисъл... Това, което правиш! След един часа! Това ли пееш? Ти како не... След не. Един час. Не го правя, просто казвам какво прави той. Какво прави? Какво прави другата дума за това нещо? Как викат младежите на това нещо? Отчаивате ме. Кажи първата буква. Няма! То е елементарно. Не е елементарно. Вие не сте мъже, разочарован съм. Пускане. Лъскане. Човек. Не. Не беше ли това? Добре, това е. Не, какво искам? Това човек ли трябва да е? What? Да, що не. Виж какви са яки. Ужас. Тази какво прави? Ще му даде нещо в ръката. Трудно позна. И аз познах! Ох, добре. Не, това е животинка. Виждам. Айде! Която плюе. Който играе в Fortnite знае. Монстъра сега ще се сети веднага след като го направя. Това са монитори. Да. Това отзад хода, къде? Е един касиер. Тук има един човек. Чакай, знам какво е. Не знаеш. Той не го познавай! Трупо няма да стигне. What? Той държи What? Нещо в ръката. И това е... Добре. Позна, след като написах почти синема. О! Човек! Честно, не си да ми причеше на граната. Забравяш детайлите! Какви детайли да ти слагам, бе? Я не ме занимаваш, Боб. Ми, аре, зелена. Водата може да бъде жълта или гъвява. Стой, Васе, не бързай. Стой, няма нужда. Не! Васе... Даже го имаше в клипа, който правехме двамата на реакцията. Трубо, завържи го на един кол, да се върти. Добре, сетих се. Това е... Плаж. Това е плажна кърпа. Ще направим място за яхти, кораби. Тук ще направя камъни. Ето така. Не е централно плажа, но той... Ви е подсказка. Какво е? Морски град. Не, когато минаваш по пътя край плажа. Как го минах? Монстър е колко си гаден. Част от секундата беше. Така. На мен ми се падат най-бе...
Човек! Ти е баваш ли ме? Познах преди да е започвал да рисува дори. Айде звогам турбо! Не! Труб ще го нарисуваш ли? Опитвам се. Остави го, остави го. Достатъчно е, достатъчно е. Абсолютно. А, не, не, не. Да, да, да. Аре, бе, не е честно. Честно е. Диагонала, аре, моля ти се на диагонала. Аре, да нарисува още нещо. Е, това е, нарисувал съм. Нищо не ми, кога ще го нарисуваш няколко пъти, за да знам. Е, няко... той го направи хляда пъти. В омален. Ама аз не гледах. Е, ох. Да си. Така рисувах дърветата в детската градина. Ще направя хора, които седят, за да им е хубаво. Все пак е парк, трябва да има място за... А, парк е, чакай... Е, чакай да е! Е, парк е, да. Чакай. Ееее, дори не направи хората! Така не. Това терминатор ли трябва да бъде? Не точно. Не помня как изглеждаше, ужас. Хората, които са виждали Авенджерите и... останалите филми на Марвел ще му го убият. Ето една подсказка. Това в момента не знам просто как изглежда и... трайхардвам до някаква степен. Аз се сетих. Аз не мога. Монстър, не! Как си знаех, че ще го направиш? Добре, няма проблеми, гледай сега. Оправяме. Опа! Ето е. Айде, тук ще го направим и тука. Броня, готино. Добре. Не помня как изглежда. Със сигурност не е така. Мале, Турбо, какво взе ти бе, човек? Пак ли диагонал? Айде, аз обърках цветовете. Хората в коментарите ще ме убият. Убийте го. Това е стая. Убийте го. Лицето му беше жълтото. Мале... Защото то е болно. Виждам, че е болно, ама... Така... Ааа! Ааа, сетих се! Не! Ето те. Ох, върнах се, знам какво е. С нула точки. Рип. Това е болно. Айде! Айде! Хубаво, знаеш, но... Айде, докато го напиша... Докато го напиша човек... А, не? Мале колко бавно пиша. Те няма да добре позна. Представете си, че това тук е военна база. Опа. Това са два войника, които са щастливи, защото ще ходят на война. Щастливи. Еми, много е важен цветът на тяхната униформа. Трябва да бъде зелен. Зелен. Ми, по принцип униформите са в зелено. Имат някакви петънца тук като камуфлаж. Монстъра колко е подал. Има панталон. Васе, на това не му се казва така, бай. Е. Добре, ако беше някакъв... Униформата не е това, това е... военното им облекло, не знам как се казваше. Пак е униформа. Добре, униформа е, няма униформа, се. Униформа, униформа е. Представете си, че има момченце, което е наказано и е в стаята и гледа през прозорец. Ето тук, примерно, има тревичка. Ох, монстъре, ще те убия! Храсталак има. Бейтърско, нали? Ами да! В смисъл... Става дума за нещо, което е извън прозореца. Чакай, самолета на кралеца ще направя с обратни... Навън.
Това е една типична, една много типична къща в Хаос Фукър. Стига бе, паднали са неща от хладилника? Mm-hmm. А така. Какви са тези неща? Всякакви неща са паднали. Буклуци продължаваме да туваме отдолу. Сложим мръсотия. Паежинки. Като чистиме. Връзка си изоставена. Явно. Да, като чистиме разни неща, особено след студенти. Това е нещо лесно, но... Бутилка. Няма да го напиша. Да. Бутилка. Опа. Да. Добре, как се сети турбо? Младост. Младост? Младост и изгрев. Васе, какво е това Ш? Обърках, чакай! Това е английско Ш. Да. Аде, това е прилича на торта твоето. Не. Много е огромно. И е навсякъде около нас. Айде! Удри! Навсякъде. Васе, какво ще кажеш за рисунката? Ако беше без BG Monster, щеше да бъде уникална. Ми трябва, не може. Той монстър е навсякъде. Именно. Нямам никаква идея. Аз съм част от вселената, от пространството. Сега, не знам колко хубаво ще го направя, но ще се постарая. Това е монстъра като малък. Ей, тука той лежи в това нещо. Ето така. Бебе монстър. Нагерите малкият израстък. Поне за разлика от тебе имам. Абе. Така. И... Това е дядо Поп. Чакай де! Много си зле. Ама, ти много... ти много бързаш, аз не съм направил кръста още. Еми, изсетих се от кръщене и викам кръст. Аз да. Не видях колко букви са да. Аз поради тази причина направих, нали, бебето. То, ако ме пуснал такава водата, аз съм щел да се отдава, бе. Той ме държи. Виж колко ти е дълъг врата, бе. Виж колко ти е дълъг врата. Да, да. Израстъката държи да не се... Е лилаво, без да искам, няма значение, не е лилаво. Айде! Аз знам гястия инструменти. Не знам колко струни има обаче. Мисля, че са точно 4, не знам. 4 или 3, малко бяха, ако не се лъжа. Ето това. Тък му го устра, човек! Добре, къде не се е свързал, Мик? Не е компас, не е посока. Не, турбо, по принцип се правеше само едното май. Няма значение. Е, какво да е това? Изчакайте първо да го направя и после ще обясня. Не го харча. Чакайте бе, то дори не е цветето! А. Тук има едно малко създание. Пеперуда. Което го направих много добре. Чакайте. Чела. Това създание идва до тук, за да вземе съставка. Носи зле. Носи зле. Опрашва цветето турбо. И после го носи в кошера. И прави мед. Мале. Ех, това го печелих, ако не бях лефнал без ди. Да, бе, та. Ох, мале. Какви ли не глупости нарисувахме днес. Надявам се клипът да ви е харесал, ако е така не забравяйте да пръснете лайк бутона, да оставите под един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай бай!